Здравейте, потребители на YouTube! Това е пети епизод от Пирамидите и днеска пак го играем и разбрах какво се случи последния път в епизод на Пирамидите. Значи сега, първо съм когато чупих и грава паднал и той ме избутал. И аз съм се оплашил и се питам какво става тук. И да, разбрах как е станало, как се е случило. И тук да спра клипа, гледам тук знака Проц, много готин. Значи тук има кол. И с него ще направя малко торчови, пък като ми свърши кирката, както казах в последния епизод, ще си направя крафтинг тейбъл, без това имам доста дърво. И ще изкопая, ще изкопая, ще си направя желязна кирка и други глупости, че... Вау! Няма да събирам кола, че имам прекалено... това е дървено. Сега ще направя малко толкова да ми... да си имам такива за кирката. Макар че аз имам много пръчки. Ето е пак мината. Ето още е еран тук. Сега на какво играя? На мирно, добре. Съжалявам, че не чуете никакъв звук от Майнкрафт. Тук свърши ми кирката. Тук има още. Значи сега... Айде толкова. Макар че не трябваше толкова много, ама... сега... Дървото си изхъбих. И то цялото, без да мисля така направо на вятъра. Или дървото. Поне си направих доста торчови. Да не ми свършват. Да, видях горе ония еран там. Ще направи броня, ама не знам за кой ми е. Все пак аз винаги игра. Омага! Тук гравал е бъгнат и беше... Далеж го помислих, че е като стълбичка направен. Така... Печка. Това път си направя доста неща. Сега като начало да направя една кирка така каменно. Аз поставих се на един въглен. Как ще го изпечавя много бързам, бе? То нали има още въглища тук, няма какво да ти лъжа. Тук още въглища. И отдавна не съм играл Пирамидите. Както виждате, епизод 4 беше качен преди няколко часа. И сега този клип го правя в същия ден. Пирамидите ги направих с нощи и ги качих днес на 12 март. Да, 12 март. И така, сега тук правя геймплей пак. В стария ми профил... Злато! Като го видях и ми свършиха думите. Чакай малко сега да не се изгуба, че този голд е много важен. Тук има още айрон. Така, да отивам. Голд. Така. Значи, то голд, така пълно с айрон. Супер, сега да си направя тук така. Желязна кирка, сега ще желязна кирка, не само кирка, защото ще изкопая всичко. Сега, значи, щом имам вече желязна кирка, трябва да си изкопая този еран първо, защото по-близо, после отивам за голда, за златото. Yes.
Мога да си направя златна ябълка. Защото златото не знам за какво друго ще ми трябва. Може под златото да има още злато. Ще видим какво стане. Омага, долу пак има. Кам го да ето го. Злато. Само едно. Още едно. Да спра водата. Така, водата ще ме отведе при златото. Не е само едно. Мога да си направя нещо, брадвичка или кирка или меч. Меч не ми е нужен. Оли, така още айрон. Сега няма си остава ни айрон в печката. Пика го и ще отивам в къща, че аз май съм се изгубил. Да, изгубил съм се. Сега куша правя, като не знам на къде е пътя. Лапис! Супер! Така, имахме малко прекъсване. 2 пъти дори, не е само един път. И така, значи... Още голд, още лапис. Супер, аз обрах ония лапис, върнах се до печката. През това време... Така още желязо, тук е пълно желязо, бе! Още голд. Още злато, още и още. Оле, майко, лава, а тук има желязо. Още айрон. И няма да купа толкова. Диаманти! Супер! Супер! Диаманти! 2 диаманта. Майче, за първи път на оцеляване намирам диаманти. Не, в сървърите съм намирал. Супер! Диаманти! Diamonds! Сега трябва да го защита много хубаво тези диаманти. Диамант! 2 диаманта, супер! Добре, че са порових там да видя какво има, какво няма. 2 диаманта, супер! И още голд! Чак, че нещо накъсва. Супер! Чакай да видя. Хубаво, има ли някакви диаманти изобщо тук? Не, няма. Супер, намерих диаманти. Намерих диаманти. За пръв път на оцеляване, ама не в сървъра. Намирам диаманти, ама за пръв път, когато не съм в... Няма го... Ще го копая. Карай като е много. То трябва да е много. Диаманти намерих, голд, желязо, кол. Кой знае какво още ще намеря. Ако намеря дънжън, аз без това съм написвал направо, махам спаунъра, взем си експито